Киран Асен Митков след това с изстрел с левия крак, който ще изнесе днес младия бранител. Бъде сходна на тази от преди седмица. Един централен нападател и един футболист разположен зад него. Възможност за Левски. Гола е на лице. 15 минути след началото на двубоя. Очевидно Уелтън е урисан. Превъзходни действия на Патрик Габриел Галчев. От когото съперника му в червено вероятно очакваше да наглася топката на по-удобния си десен крак в крайна сметка. Хосе Кордоба проявиха известни колебания и несигурност. Именно Стоянов сега върна към свой съотборник, който може да стреля от дистанция. Възможно за изстрел към вратата на Пламен Андреев. Десетилетие тима на Апоел Бершева се превръща в фактор в европейските клубни турнири. Сега именно гостите атакуват. Даване в наказателното поле. Голяма опасност. Вратата си непокътната и в тази ситуация. Не точно изпълнение, за съжаление. Влизане навътре и изстрел. Дистанция към вратата на Пламен Андреев. Ето го и момента, в който на стража на сините му се наложи отново да се намесва. След началото на двубоя колко опасни могат да бъдат футболистите на Елян Ив Барда при подобни стандартни ситуации в крайна сметка след избита топка. Роналдо на близката града да не бъде позволено на Йоан Стоянов да стреля от въздуха. Костов Галчев, подаването в наказателното поле. Една от последните възможности за родния тим. Подаването на далечната града е добро. Има ли изстрел на Галчев? Той е на лице! 90-та минута отминава, а резултатът продължава да бъде равен. Вероятно последния шанс за домакините. Подаване в наказателното поле. Топката е спряна, ще последва удар. Роналдо! 2-1 за Левски! Бразилска салба в синьо изправя феновете на Герена на крака. Левски е на път да преодолее Апоел Бершева. А системата на УЕФА в момента обработва чекирането на билетите на сините за Франкфурт.